в днешното видео ще играем на една игра, където трябва просто да въртите и може да се падне нещо и можете да го яздите. Сега, нещо, което го имам е ето това. Годин Логан, така се казва, 1 на 32 000. Но имам и на някакъв череп. Имам и на духче също така. Аз съм дух, И любимото ми, имам и капибара. Капибара. Любимото е този робот. Как го е така, как върви просто. И сега ще бъдем АФК за 1 час. И нека да започваме. Хара. Добре, имаме две нови неща. Мага! 1 на 525 000! Това е яко. Мага! С което сме го взели и Нибус. 1 на 64 800. Това е Гоку така нещо. Някакъв чест имаме. Ник. Това е готино. Друго какво ново имаме? Това е. Май не. Вот това бе. Мечове просто. Това беше... Но, чакай малко, какво беше това бе? Това е яко. Хора! What? Зичес. Аз на Чакай колко малко да врътки видим. съм? Няма и 1000 врътки! What? Ви хареса видеото, да се абонирате и чао!